6 милиарда и 23 милиона лева ще достигне дефицита по държавния бюджет. Увеличението на пенсиите ще се финансира с евросредства. Това показва публикувания от Финансовото министерство проекта за актуализация на държавния бюджет. В него е заложено увеличение на пенсиите, намаляване на ДДС върху някои стоки и увеличение върху други, както и увеличение на акцизите върху тютюневите изделия. Темата следи репортерът ни Цветелина Катанска. Цвети, здравей! Какви са още промените в бюджета? Какво предвиждат? Добър вечер! Основната причина за промяна на държавния бюджет в средата на годината е въвеждането на антикризисни мерки за справяне на кризата, породена от високите цени на горивата и храните. В новите промени е заложено да бъде увеличен размера на нов дълг, който държавата може да поеме с 3 милиарда лева до 10 милиарда и 300 милиона. Най-голяма част от парите, отделени в актуализацията на бюджета, ще отиде за увеличение на пенсиите – 1 милиард и 400 милиона. Потърсихме мнението на макроекономист от Университета за национално и световно стопанство. Това, което той обясни, е, че е положителна тенденция, че се намалява административната тежест за бизнеса, но също така даде и няколко насоки за развитието на бюджета. Вижте повече в следващия репортаж. Актуализираният бюджет предвижда увеличение на пенсиите по правилото всички с 10% и след това прибавяне на добавка от 60 лева. Минималната пенсия ще достигне 467 лева, а максималната 2000 лева от 1 юли. Това ще струва на държавата 1 милиард и 400 милиона лева, като парите ще дойдат от Европа. Прави опит за преконфигуриране на пенсионната система без това да представлява реформа. Тези 60 лева, без да кореспондират с осигурителния принос на лицата, дебалансират въобще концепцията за социално-осигурителна система. Хлябът ще има нулева ставка. Въвежда се по-висок акциз за цигарите и тютюневите изделия. Очаквано се променят ставките по ДДС, като се намаляват до 9% тези за отоплението и природния газ, но се увеличава ставката за вино и бира на 20%. Е изненадващо за бранша и то провали неговите инвестиционни намерения. Данъчните облекчения на родителите на деца под 18 години се увеличават съответно на 6 000 лева за едно дете, 12 000 лева за две и 18 000 лева за три и повече. Липсват антиинфлационни мерки. Предвидените мерки категорично няма да променят или да намалят инфлацията. На следващо място липсват категорично мерки, насочени към икономически растеж. В своята прогноза Министерството на финансите залага средногодишната инфлация за 2022 година да достигне 11,9%, като само храните ще се увеличат с над 23% към края на годината. Доста неща се променят, но няма реформи. С актуализация на бюджета не могат да се променят основни макроекономически параметри, а с този бюджет все пак се променят основни макроекономически параметри. Включително се правят и съществени промени в данъчната политика, без това да е реформа. С промените се увеличават приходите с 1,6 милиарда лева и разходите с почти 2 милиарда. Дефицитът достига 6,2 милиарда лева или 4,1% от БВП.